двама, за които тази дата е различна, бих казала, съдбовна. На 1 юни са се събрали, на 1 юни той ѝ е казал, че иска да му е спътница в живота. Днес на 1 юни са решили да ви съберат, за да вдигнат сватба голяма. Днес за нас е голям празник. Ние имаме и годишни отгодежани, точно 5 години. Мислиш ли си, винаги тя ще е твоето момиче, мечтаната, достигнатата, момичето от твоите мъжки сънища, което ще носиш като принцеса на ръце до 100 години, цял човешки живот. Мислиш ли, че ще бъде така? Да. Ама по-силно, Да. защото нищо не чувам. Да. Те не разбраха какво си ми казал. Да. А не заслужава ли това момче тези?